Германия притежава вторите по големина златни резерви в света след САЩ, като съхранява 37% от тях, около 1236 метрични тона, на стойност 113 милиарда евро, в трезорите на Федералния резерв на Ню Йорк. Тези запаси гарантират, че Бундесбанк ще има достъп до активи, които може да обърне в щатски долари или друга твърда валута. Според германския таблоид Bild, депутатът Марко Ван дер Виц настоява за проверка на германското злато в САЩ. Евродепутатът Маркус Фербер също призова Бундесбанк лично да преброи и документира златните кюлчета. Доскоро подобни съмнения се смятаха за конспиративни теории, но темата отново придоби актуалност след призивите на Илон Мъск за проверка на американските златни резерви. Президентът на Бундесбанк Йоахим Нагел заяви, че има пълно доверие в Федералния резерв в Ню Йорк, но въпросът остава отворен. Над половината от германските златни резерви вече са преместени във Франкфурт, а останалите 13% се държат в Банката на Англия.